дните преди 6 септември измиваме паметника на площад Съединение, паметника на Съединението. Тази година е с 10 литра шампуан, с мирис на лимони и горски цветя. Освен измиването на паметника, сме ангажирали хора и техника с почистване на площадното пространство. Първо се измита машинно, след това се измива на маркуч, както и самия паметник също се измие на маркуч. Отделно се измиват машинно всичките булеварди, прилежащи около площад Съединение, включително и булевард Голямо Конарско 60 до 6 септември, тъй като оттам минава маратона, който е ежегоден на 6 септември от град Съединение до град Пловдив. Ангажирани са пряко с празника цялото предприятие, но пряко тук в район Централен около 100 човека. Съединението на град Пловдив, празника 131 година. Всяка година, 20 години става, работиме тук, всяка година ми чистиме него. Много сме доволни от директора, плаща редовно, работиме хубаво. Това е.